Бягам, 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 бягам. Какво ми се нараби на тази? Как стана? Значи щеше да бъде гладко. Аз мисля, че много бях ускорил и това натиснах спирачките. А защо ги натискаш? Няма да натискаш. Айде пак. Айде, ох, за малко. Една боя разстояние. Айде, мамо. Мамо. Айде. Чакай да се измори. Тя само ще има шини от 9.